Уил? Обичам те, сестра Лайфо. Както каза, аз и ти срещу целия свят. Точно така, микроволнички. Тоше, съм фурна. Чай малко. Здравей, Тоше. Аз? Не знам как да ти кажа това. Какво ще ми казва? Думи. А! Има нещо, което крия от вас и го крия от последните 20 години. Аз не Какво? излизам по 2-3 пъти седмично на кръчма, Иване, ти ли си? за да се върна по обяд на следващия ден, целия разрошен, уморен и разбиджетосан. Аз ходя на мисии. Гият! Аз съм таен агент. Гият! До сега съм бил на по-дребнави мисии и не съм ви казвал, понеже сте една шайка олигофрени и лесно може да ме разкриете. Днес обаче е различно. Нееха ме да ходя да преебавам някакви моркови, обаче ме предупредиха, че било опасно. Тъй, че записвам това съобщение да ти кажа, че ако го чуваш, работата не е добре и са ме хванали. Не! Сградата се намира на... Къде? Бих ти закодирал къде е, но ме мързи твърде много. За да знаеш, едва ли ще ми трябва твоята помощ. Аз имам професионални умения, нали знаеш как е професията. Обаче, ако ти се иска, ела. Знам, че в момента говориш с... Не иска! Дискорд. Стани си от Май ще задната ходя. и ела за малко екшън. Поздрави, Чак ще ходим ли? старец. Бай, Иван. Скълем от... Не! Знаете ли какво означава това? Me encantan los monos negros aceitosos que aplauden mis mejillas. Иди, Доши, много те обичам. Доши, остани. Но аз трябва да тръгвам. Айде, чао. Сайонара. Аз ще се върна. Точно както предсказанието предсказа.